В това видео ще ви покажа най-евтиния начин за слагане на ленти във вътрешни ъгли. За хората, които все още се притесняват това банджо дали е добро, върши ли работа, става ли за нещо. Окей, хора, не го използвайте, не дейте да слагате по 800 метра лента на ден. Това видео ще ви покаже как можете да сте една идея по-продуктивни. Взимате си готова шпакловка и си взимате метлата. Топите си метлата вътре и какво правиме? Смятате, ставаме това. И мажем ъгъла. Е така, слагаме си шпакловка в ъгъла. Хоп. Много е важно, преди да сложим шпакловката в ъгъла с метлата, представяте ли си? Преди това да сме си откъснали хартияната лента на точния размер, който имаме. Вижте колко излишни неща трябва да правим, когато работиме на ръка, а не сме с банджо. Взимаме си лентата, късаме си я на ръка, след това трябва да я прегънеме в ъгълчето й, като спазваме посоката на прегъване, която си има лентата, и внимаваме да няма сгънеме на криво, защото тя понякога на криво се сгъва, но това са рисковете, когато не искаме да работиме с банджо. След това взимаме лентата, слагаме си я в ъгъла, ето тук отдолу дори не съм го намазал плътно, нагласяме си я лентата и си взимаме еластичната мистрия на Окс, която е толкова мека, че влиза във всеки ъгъл и с нея на помощ с едно движение можем да загладим и двете страни на ъгъла. И почваме от средата. Вижте, тя не влиза в ъгъла. Обаче, когато я натисна, тя ми заема формата на ъгъла, който имам и ми изкарва излишния материал. След това я обръщам наобратно и заглаждам. Ето, продължаваме. Хоп, и накрая мога да изтеглим една цяла дължина. И това ни е най-евтиния и най-бързия начин за слагане на ленти във вътрешни ъгли. Те от вас, които ви се струва, че това е доста странен метод за слагане на ленти с метла, поръчайте вашето банджо още сега от линка в описанието. Хората са го измислили. Този супер евтин инструмент е помогнал на милиони хора по света. Но ако вие все още се притеснявате и мислите, че той няма да е за вас, метлата, хора, поне си вземете мистрия за вътрешни ъгли, еластична мистрия, с която ще може с едно движение да загладите и двете страни на ъгъла едновременно. Работете умно, а не трудно, споделете това видео с някой ваш приятел, колега или роднина, нека и то се посмее как мога да слага ленти с метла. И следвайте ни за още видеа във Facebook, Instagram, YouTube и TikTok, където ще продължим да ви шокираме с всякакви интересни строителни неща.